Много съм зле с тези копчета. Аз съм обърнал камерата и става страшно. Все пак е моментът, който ще ви покажа как президентът казва нещо за новата... Поздравява българите с новата година. Да, поздравява българите с новата година. Бавно ми С настъпването на новата. Добре, всеки те чу, всеки. Добре, няма да повтарям това, за да не стане глупаво. И сега ще видим президентът след 3, 2, 1 и готово. Ето, опс. Ето. Защото новата ера изисква нови идеи. Няма големи или малки народи, но има народи, които имат големи мечти и амбиции и точно те успяват. Днес никоя държава... Сложих на втора програма, защото там гледате и други, и баба, и тата, и аз така реших. Иначе на трета програма... Миграционна вълна. Хора на планетата за мир, върховенство на закона, човешко развитие. Леле, еднакво. Очакваме принципите на международния правов ред, върховенство на закона и човешко развитие. Очакваме принципите на международния правов ред да се спазват от всички. Искаме международните дела да се решават чрез диалог и сътрудничество, а не чрез сфери на влияние. Трябва и богатите, и бедните, и силните, и слабите да усетят прогреса. Природата също трябва да спечели развитие. Извинете, имаше малко прекъсване, защото имах малко да се разправя, че баба не знае, че сега правя нещо. Добре, да продължим. И международно сътрудничество, а не чрез изолация, популизъм и национализъм. Телевизор е по-бавен от други по-стари. Добре. Демократичните институции, служещи на хората, са символ на успешната държава. Нашата демокрация не е перфектна. Тя не винаги функционира добре. Но именно демокрацията ни прави силни, свободни, хуманни. Силата на българите е в здравите ни корени, в нашата духовност и ценности, в толерантността и уважението към различни. Да знаем, че имаме и идеал, и цел, и посока за чиста и свята република и да бъдем равни на другите европейски народи. Да се интегрираме с модерна демократична Европа, но и да помним завета на предците ни. Да изпълним националната програма България 2020 и скоро да изработим и се обединим около план за развитие на България до 2030 година. Нека да подобрим демокрацията и си подредим държава. Предприемачите да успяват по правилата, а не с връзки. Институциите да работят с лице към хората и да решават техните проблеми. Младите да видят перспектива и да останат. Да почистим българското море, земя, природа. Да направим нашите градове и села по-модерни и уютни. Да дадем път на можещите и знаещите, на трудолюбивите и добрите, за да се множат делата им. Ние българите сме народ с богата история и здрави корени. Преминали сме през много изпитания и трудности и затова съм сигурен, че в новогодишната вечер гледаме към идващата година с оптимизъм и очакване, че тя ще бъде по-добра, по-спокойна, по-плодородна, че ще донесе здраве и надежда за всеки. Народът е жаден за справедливост и очаква реални резултати. В политиката компромисите понякога изглеждат трудни, друг път ненужни, но от тях има смисъл, ако са насочени към голямата цел – народът да живее по-добре, а държавата ни да бъде модерна, социално отговорна и справедлива. Прекалено дълго чакахме и сега сме по-нетърпеливи. Често бяхме лъгани и затова сме по-недоверчиви, но и помъдряхме. Знаем, че с търпение и последователност ще изградим тази България, за която мечтаха дедите ни и каквато искаме да оставим за децата си. Голямата отговорност пред днешните политици е да отговорят на нетърпението с решителност, на недоверието с честност, на задкулисието с морал. Вече няма място за отлагане на промените и за половинчати решения, нито в българското правосъдие, нито в здравеопазването, образованието или енергетиката. Време е политиците
да изпълнят със съдържание думата реформа. Успехите ни идват лесно и веднага. Демокрацията не може да бъде инсталирана отвън, богатството не може да бъде подарено. Демокрацията се отстоява ежедневно и от всеки. Богатството се изработва с честен труд и добро образование. Важното сега е да не разпиляваме обществената енергия за промяна, а всеки един от нас да я насърчи и подкрепи. Именно тази енергия за промяна видяхме при гласуването на националния референдум. Близо 2 милиона българи казаха да, не просто на електронния вод, а на демокрацията и на бъдещето. Това е безспорен успех за активното гражданско общество. Трябва да подкрепим всяка възможност гражданите да бъдат активна част от намирането на решенията за държавата. Само така ще постигнем политическата стабилност, която търсим. Народът казва, че трудностите ни правят по-мъдри. Най-ценни са научените уроци от живота. Изминалата година ни напомни, че нищо не е даденост. Нито мирът, нито демокрацията, нито човешките права и свободи. Наш дълг е да пазим истински ценното. Децата, вярата, демокрацията, свободата, родината. Днес българските граждани, независимо от тяхната религиозна принадлежност, заедно преодоляват трудностите на ежедневието. В България и празниците, Извинявам се, че ви прекъсвам, но според мен паметта ми е къса и не знам дали ще успеем да го направим епизода. Пак имам справи, изчакайте. Явно отиваме за шампанското. Тръгваме. Айде, айде. Айде на баба. Така. Не свръкна, ама... Нарочно. Нарочно, стига. Зади. Айде, бебенц. Айде, чакай. Тате. Айде, Но, добре. Беше. Охо, тате му се пие едно. Дай да пина. Айде, баба. Айде. Айде, здраво. Айде да ни честите новата година. Айде, баба, жив и здрав да си ми. Всичко най-добро ти желая, баба. Да си ми умен, да си ми послушен и То път е късметлия. по-хубава. Та е по-хубава ли е шампанска? Да, имаше една друга гадна. Това е много хубаво на ябълка. Не, няма нищо да стане. Не, на тая не става. Няма да се надува. Тая е такава. А какво е това? Тате, какво е това? Това е бенгалска. А. Вкусно, Заря стана. да. И тука. Я дай да видя. Почват да гърбат, бабо, сега са навънка вече. Усещам. Само видиш. Сега ще излезнете и вие, бабе. Да, Ела да те обувам, бабе. да. Я излизате, къде? Ела да те обувам с тате. Ама чакай да направя ли прекъсване такова да отидем сега? Добре, ще се върнем след малко с фойерверките. Кажи, ще направя, ще снимам и фойерверките долу. Знаеш, че те чуват, нали? Да, ма нали ще снимаш и фойерверките? Добре всичко. И отиваме след 3, 2, 1 и отиваме. Елета. Добре, стига вече говори, трябва да прекъсна спокойно. Ай. След 3. Отиваме след 3, 2, 1 и отиваме долу на пътя. Ето и тортата, която баба направи за Нова година. И, добре. Бабо, чакай. Да го затворим, хайде. И след 3, 2, 1 и тръгваме. Хайде. Хайде. Здравейте! Ние сме долу! И мисля, че много силно има заря. Това е Нова година. Много шумна. Да? И... Пускай! Аз снимам.
както миналия път. Ау! Ма много е страшно! Ау? Страховито! Гати, да не е предишното, като миналия път. Уаа! По-яко! Това е много готино. Това ли е? Леле, какъв пушек! Пожарна! От това? Леле. Айде, следващото. Това. Мерише. Аларми включваме, братче. Зрители, ако прекъснем записа, ако аз не искам, го прекъснем, ако аз не искам, това не е мой проблем. А един съсед иска нещо впечатляващо там. Един съсед! О, види моя приятел! Баща му явно или майка му. Добре. Ако прекъснем епизодът случайно, аз не съм виновен, а паметта ми или батерията ми. Така че, поне сте заснели това готино първо нещо и съседите явно се запекоха. Ама това е като автомат ли? Автомат, не трябва да бегаме! Ау! Страшно! Явно комшата има много силни пиратки! Пиратки! За сега няма да спираме епизода, но скоро ще го спираме след няколко минутки или секунди. Или час. Ау! И това... Какво стана? Това не подейства! Явно, ако не виждате много добре, това от тъмнината или има проблем, не ме винете, защото аз съм много се трудил, за да правя епизоди. Ау! Много се извинявам. Миналата година не беше толкова шумно и плашно. Леле! Боже! Тата, ела за малко, само ела! Чакай, спри! Чакай, че нещо ми се показа, искам да ми го махнеш. Да ми го махнеш, ръкавиците. Готово. Айде. Ма само да не е такова плачещо, моля ти се. Да не е така.